Госпожо, как се казвате? Милка Грозева. Откъде сте? От Варна. От Варна. Преди колко време сте паднали? Преди 3 месеца. И как беше кръста? Кръста не беше много зле. Колко време бяхте на него? 1 месец. Без да ставате? Ами ставах с обезболяващи с негова помощ, само до туалета доходя. Не може въобще. Снимки там правили? Правиха ми снимка, казаха няма пукнато, няма щупено, ай стая се заминава и аз не мога мръдна. Добре. Направих една процедура тук. Какво стана? Добре. Какво добре? Ами не мога ли? Кръста не боли? Да. Лесно ставаш? Боли ма само това, дето... Тото за и след малко ще изчезне. Да. Кръста спря ли да боли? Спря. Може да ставате, може да сядате? Да. Болките? Няма ги. Няма ги. Ми това исках да чуя. Благодаря ви.